В предаването Неделник на 2 февруари 2020 година, само преди няколко дена всъщност, колегата Станислав Цанов припомни на нашите зрители един материал от вестник 24 часа от 18 ноември 2009 година. 2009 година, подчертавам, това е, има няма малко повече от 10 години. Айде 11 да кажем. Телевизор ограби болни от рак. Как е озаглавена публикацията във вестник 24 часа? И в нея се пише следното. Болни от рак са принудени да плащат за телевизор в Националната ракова болница, дори когато той е спрян. Това са се оплакали пациенти в редакцията на 24 часа. Проверката тогава установила, че това е по договор с външна фирма, който е бил сключен още през далечната 2003-та. В замяна 60 телевизора през 2011 година ще ли да останат за здравното заведение. Подобна практика има и в още десетки болници в страната. Само в ВМА пациентите гледали филми без пари. Хората на Божидар Нанев обещаха проверка. Всички лъжат благородно. Е, още в публикацията на 24 часа, тя припомняме от 18 ноември 2009 година. Тук се припомня в бившата болница Токуда, VIP стаите с телевизор, за който се плаща 5 лева за денонощие. Виждате и ценоразпис, тогава качен от друга болница. Плаща се дори и при изключен телевизор, защото е в рамките на айди какъв си. Снимка виждате и от Националната специализирана онкологична болница, която е публикувана така. Уважаеми зрители, това е възмутително. Често хората са зле и не могат да стават от леглото. А пуснатите от тях пари свършват, докато дойде ред на новините или на филма, който те чакват, очакват се пациенти. Вестник 24 часа са поставили снимка на едни от хората, които в крайна сметка печелят от това, че някой е болен. Защото в България здравеопазването е бизнес. Това не е социална функция. Въпреки че материалът от 2009 година, той имаше развитие през 2013 година, когато от телевизия Алфа излучихме по тази тема редица материали. Към днешна дата, началото на месец февруари 2020 година, ние отново подхващаме тази тема. Във вчерашния изминал ден колегата Николай Караколев се поинтересува и към този момент ли е все още такава ситуацията. И към този момент ли, драги зрители, болните, които са настанени за лечение, трябва да си плащат, за да гледат телевизия, за да гледат филми, а пък в едно заведение или просто кафе, в което иде, там тази услуга е безплатна. Е, не. За родното здравеопазване обаче това е платено. Нека да видим и материала на Николай Караколев от предаването на Жълтите павета по телевизия Алфа. Специализирана болница за активно лечение по онкология в София обират всеки дневно своите изстрадали пациенти. За 24 часа ползването на телевизия и радио струва 5 лева, а за интернет 3 лева. Екип на телевизия Алфа отиде до болницата, за да се срещне с директора, доктор Стефан Константинов, който с подписа си към договора с фирма Smart Model и позволява да взема пари от пациентите за елементарни услуги като телевизия, радио и интернет. Още на входа на двора на болницата при екипа ни пристигна жена от охранителна фирма, която започна да се заяжда с нашата телевизия. Какво става? Какво е проблема, че ние сме тук? Обяснете ни, защо ни гоните? Кажете, госпожо, защо не гоните? До, Вадим, как се казва охранителната фирма? Господине, слушай сега какво ще... Вадим, о, де, така ли се казва охранителната фирма? Как се казвате? Представете си, как, защо не гоните? Господине, в района на... в този район... Снежана Симеонова. Не може да дойдете да снимате. Какъв е проблема? Нещо прикривате ли? Ще дойдете да снимате, когато имаме разрешение. Имаме оговорка с доктор Стефан Константинов. Що ми имате оговорка? Защо тогава така не се нахвърлихте? Защото ние не сме предупредени и не знаем. Сега аз ви питам. Имате ли разрешение да снимате? Да. Към кого отива? Това вече е друг въпрос. Еми, защо така не се нахвърлихте? На екипа ни се наложи да изкаже няколко благородни лъжи, за да се добре до скрилия се в кабинета си бивш министър на здравеопазването и сега директор в Университетската специализирана болница за активно лечение по онкология в София, доктор Стефан Константинов. Казахме, че имаме оговорка с него още от миналата седмица, защото в друг случай нямаше как да преминем през секретните врати и охранители в болницата. След охраната на болницата, секретарката на Константинов също се опита да ни спре. Здравейте, значи с кой имате оговор на среща? Доктор Константинов. Сигурни ли сте, защото той каза да не е, че може да е в другата болница, да не е с... Не, не, не. Той
той каза, че не знае нищо така. Вие редакторите на обществата да се чули, какво няма се дозвър на мен? Няма. Може ли да им звънна отново, защото в момента и го срещах? Не, не, вие, вашия редактор да му звънна отново, след като има. Не, казаха ми да дозвърваме, но ти са други неща занимават сега. В крайна сметка непримиримият ни екип на чело с неизбежният Караколев успя да стигне до доктор Константинов. Извинявайте, защо? Здравейте, ма защо така влизате? Здравейте. Може ли? Не, не, не. Жорка? Да. Не, не, чакайте, имаме да искаме да питаме нещо. Чакайте, какво искате да питате? Искам да ви дам някакви пари да мога да гледам телевизия и интернет тук. Като пациент евентуално, ако дойде. Чакайте, сега ще се снимаме заедно. Не снимайте и вие, няма проблем. Не, не, няма. Моля ви, моля ви. Доктор Константинов, колко пари трябва да ви дам да мога да гледам телевизия и интернет тук? Не ви ли срам, че така с хора, които имат доста сериозни проблеми, вие им вземате последните пари за да гледат телевизия и интернет? Как се казвате? Кой сте вие? Николай Караколев, телевизия Алфа. Здравейте, господин Николай Караколев, моля ви, напуснете кабинета. Вие сте биш министър на здравеопазването, господин Константинов. Аз мисля, че взимам пари. Защо идвате? Кой е позволил тази поръчка? Вие... Кой е позволил тази поръчка? Защо ме изнудвате в момента? Не, аз не ви изнудвам, вие изнудвате онкоболните. Пред, аз не изнудвам никой. Изнудвате ги, за да не вземете последните пари за телевизия и за интернет, да мога да гледа телевизия, да човече, са в интернет. За какво става въпрос, ми кажи. Кой за какво става? Аз не взимам на никого пари. А кой ги взема тези пари? Кои пари, за кои пари говорите? Онкоболните да гледат телевизия и интернет. Сега знам как изглеждам идиотски тук в момента на тая камера. Не, защо идиотски? Добре сте, Галя, кажете. Викни, викни охраната, защото тук става шоу. Кажете, колко пари точно трябва да се даде? Айде, нищо. Ние работим по здравна каса. Не. А по здравна каса защо? И не взимаме на никого. Аз, повярвайте, не взимам на никого пари. А кой ги взима тези пари? Вие сте позволил. Кое съм позволил? Обществената поръчка минал през вас, вашия подпис. За коя обществена поръчка? За това, за да гледат... Не, вярно, не, няма обществена поръчка. Няма обществена поръчка. За кое да гледат телевизия? Сега ще ви покажа. Аз не фирма взимам. Smart Model. Кой е подписал с фирма Smart Model? Вие, нали? Да, Smart Model има дългосрочен договор. Да, а вие сте подписали, да. Не ви ли е срам, че така се подиграят с онкоболните? Не. Които имат доста сериозни не ли, проблеми. Не ви ли е срам, че им обиждате така? А вие им вземате една сериозна не, такса не да гледат е срам... по 5 лева на ден за кабел на интернет. Защо затваряте човекът снима? Не ви ли е? Не, не, моля ви, не ми отваряйте. Човекът снима, как? Защо? Ма не дърпайте, не се дръжте като простат. Защото в момента аз ще ви излъча във Фейсбук това, което правите. Защо вземате на онкоболните пари? Аз не взимам на никого пари, разберете го. Фирма Smart Mode, с който вие сте подписали. Дайте ми. А някой ваш познат ли е тази фирма? Кажете. Имате ли отношение с тази фирма? По-сериозно. Аз съм и на нея тази фирма съм собственик. Не се дръжте така некултурно. Вие сте собственик на тази фирма ли? Да, ето, а това е изпълнителният директор, а вие сте ми заместник директор на фирмата. Не, не съм, за съжаление. Е, моля ви се, моля ви се, не участвам, моля ви се, не лъжете, не лъжете, защото искате да вземете много пари сега най-вероятно. Не, не ви ли, не, не, не. Не ви ли е срам по този начин? Държите се, държите се, вие коя сте телевизия? Телевизия Алфа ви каза, да, не ми блъскайте да. Ръката. Сега не, не ви блъскам ръката, исках да видя какво пише на микрофона. Защо вземате последните пари на онкоболни? Вие говорите глупости. Защо вземате последните пари? Вие ме обиждате, моля тръгнете си, викни охраната. Защото младият човек се държи невъзпитано, явно иска по този начин да си направи реклама. Не, не се пробива така в бизнеса, разбирате ли? Кой бизнес? Защо вземате парите на хората? В телевизионния бизнес. Не взимаме никакви пари на хората. Не вземате. Запишете. Абе, човече. На нас не се оплакаха хора. Човече, стига си ме снимал. На нас не се оплакаха хора, че... Добре, дайте ми оплакване и ще говорим като нормални хора. Вие не е нормално да нахлъщате така. Разбирам, че трябва да се гледа телевизия, но не е начин на това. Никой не взима, никой не взима на хората. Никой не ги взима. Smart Model, с който вие сте подписали? Ами, това е платена някаква услуга. Платена услуга? Естествено. Не ви ли е срам? Кажете, пак ви питам, не ви ли е срам? Не ме е срам. Знаете тези ли кой не ме са онкоболни, имат сериозни проблеми, а вие им вземате парите. Която няма доплащане и хората получават по здравна каса. Тези хора ви плащат достатъчно много пари за операции. Вие откъде знаете, че ни плащат достатъчно и какво ни плащат? А, за вас са малко тези пари. Не, вие откъде знаете, защо говорите глупости? За вас са малко тези пари. Не съм казал такова нещо. Искате да им вземате по 5 лева на ден за интернет и за кабел. Изкарали си за радио, парите, дори за радио. Си парите за хонорара, дето ще го дават. Не, не те ли е срам от това, което правиш? Така, защо перверзно. Говориш за онкоболните? Много е перверзно 30 години нещо, работя и помагам вие. На хората. Вие сте бил министър на здравеопазването. Да, и съм помагал.
и съм помагал, и съм виждал такива, и съм виждал такива хора, които за да изкарат левчето си, правят циркове. Защото вие циркове, за какво говорите? Вие изкарвате, вие вземате не левче, а по 5 лева на ден от тези хора. Ама вие правите циркове в момента. Искате ли отидете в други болници да видите какво се взима? Сега. Айде, господине. Благодаря. Кажете, кога ще го излъчите, но аз ще ви предлага, защото това ще го пусна в ефир. Да, хората да ви завидят. Това ли е държанието? Господине, много... Това е здравеопазването. Уважаеми зрители, видяхте за какво става въпрос. Вие в момента нарушихте абсолютно всички закони, които трябва да ги нарушите. Въпреки че ни изгониха, ние се добрахме до апаратите, които пускат срещу заплащане телевизия, радио и интернет на пациентите. Уважаеми зрители, ето виждате, въпреки че охраната тук не спира, ето това са машините, където онкоболните плащат пари. За телевизия и радио те плащат 20, за 24 часа 5 лева. За 3 дни 15 лева, а за 7 дни 25 лева. За интернет, уважаеми зрители, за 24 часа те плащат 3 лева. За 3 дни 7 лева, а за 7 дни 14 лева. Това плащат онкоболните, които са настанени в тази болница. А вие видяхте, доктор Стефан Константинов ни изгони по най-вулгарния начин. Защото не иска да отговаря за своите действия, за това, че е подписал с фирмата Smart Model, която ограбва онкоболните. Както уважаеми зрители каза колегата Караколев, нека зрителите да преценят кой е прав, кой е крив, кой е лъжи, кой не. Безспорен факт е, че в почти всички болнични заведения в нашата държава, за съжаление не само и в нашата държава, още в държавите от така наречения източен блок. Да гледаш телевизия в болничните заведения, лукс, ти трябва да си платиш. Ще се спра на думите, които казва и доктор Константинов в това импровизирано интервю. Той казва, това е платена услуга. Ето тук, според мен, е поне заровено кучето, дето има една приказка. Какво имам предвид? Платена услуга. Самия факт, че ние говорим за сектор здравеопазване като нещо, което представлява платена услуга, само по себе си означава, че този сектор сам по себе си отдавна е даден на чужди ръце. Само по себе си означава, че той не изпълнява своята основна функция, а именно тя да бъде изцяло социална и държавата да се грижи, а не бизнеса. Защото бизнеса прави точно това. И аз не искам да упреквам, разбира се, целият бизнес. Има много добри хора в нашата държава, които градат бизнеса, печелят без техните работници да бъдат потърпеши под една или друга форма. Но, за съжаление, здравеопазването се е превърнало в бизнес. Точно това ние от Политическа партия Атака казваме от години. За съжаление обаче, бизнеса влиза в политиката. Това е втория проблем на аспекта. Не отдавна човек, който нарича себе си, че видите ли бил патриот, видите ли бил националист, но същевременно и бизнесмен през 2013 година чрез своята фирма, която е разпространител именно на телевизионен продукт, печелеше парички от това в болниците, хората да му плащат, за да гледат телевизия. И то неговата телевизия, към неговата фирма. Към днешния ден той е заместник-председател на Народното събрание. Говоря, драги зрители, за господин Валери Симеонов. През 2013 година имах възможност аз лично да го попитам господин Симеонов. Окей, нормално ли е според вас да печелите на гърба на болните? Нека да видим какво ни каза той тогава. Този път за болницата в Бургас, където години наред рекетира болни и възрастни хора с една единствена цел – бизнес и печалба. Нека да видим неговата реакция. Сложи клевети и евтини манипулации ли ще погибате българската политическа сцена? Вие не задавате въпрос, да задавате отговор. Значи да. Значи, просто не ви може да събеседне. Говорете се само. Видяхме ви интервюто си, Лезич. Да, да, само лъжи и клевети. Как може да рекетирате български болни граждани в болницата? Правите колко? Половин милион годишно? Това са много пари, господин Симеонов. На този тип журналистика ние трябва да се беседне, господине. Как се казвахте, забравя? Господин Михов, се казвам отново, господин, да се представя. Да. На този тип журналистика ние трябва да се беседне. Вие се знаете, отговорите дава. Аз ви питам, пишем вас твърдение или отричане. Ако не е истина, отричете, кажете не е вярно и това е. Хубаво, да. Значи е вярно. Уважаеми зрители, това беше материал от 8 септември 2013 година. Още тогава го потърсихме господин Симеонов и го попитахме всъщност наистина нормално ли е това, което се случва. Може би според закона е нормално. Да, той е спазил закона, развива си бизнеса, разговива си търговията. Редно сега опитам, морално ли е?
Не е морално, разбира се. Но аз се връщам на проблема, който дискутирахме преди малко, защото здравеопазването се е превърнало в бизнес и това наистина е сериозен проблем. В своите ръце, отбелязвал съм си тук, Пламен Сидеров срещу колониалното робство на 39-та страница. Обичам от време на време, драги зрители, да ви я показвам тази книжка, защото в нея е записано доста истина, но пък ми прави впечатление, че в последните години хората избягват, отбягват, не искат, не желаят, не обичат също така да разтворят книга в ръцете си, да прочитат 2-3 реда. През 2013 година, когато и книгата е Пламен Сидеров е издаден, тогава ние търсим отговори на тези въпроси. Какво пише в Пламен Сидеров, припомням. Днес българското здравеопазване е с най-ниско качество в Европейския съюз, според индекса на Европейския здравен потребител. Най-големите недостатъци според това проучване са чакането за скъпи операции, увеличаването на плащанията от джоба на пациенти и недостига на съвременни лекарства. Това е на високо ниво сектор здравеопазване, а на ниско ниво дори пациентите в България са принуждани принудени да плащат за това да гледат телевизия. Така, продължавам. Пазарните принципи на здравната реформа в България, вместо да преобразуват системата в полза на всички граждани на републиката, разрушиха и с основи нейната структура и създаваха вместо това специфична мафиотска организация за обсебване на огромния паричен ресурс от бюджета. За разпределение на средства и контрол върху тяхното използване бе създадена здравната каса, която бързо се превърна в инструмент на това обсебване. Пазарното здравеопазване влоши драстично качеството на здравеопазването и лиши от здравни грижи много голяма част от българското население, драги зрители. Тук е основният проблем. Затова от партия Атака и към днешна дата, дори в рамките на 44-то народно събрание, ние сме настоявали и сме казвали: здравната каса е излишен посредник. НЗОО е един монопол, който може да бъде разтурен без от това да проистича санкции спрямо българската държава. Администрацията на НЗОК няма нищо общо с медицината, но се ползва с привилегии, сгради, служебни автомобили, оборудване, които идват от парите на хората. Здравният монопол трябва да бъде разбит и държавата да поема функциите на здравеопазването, така както беше преди 2000-та година. Сектор здравеопазване, драги зрители, ще отнеме часове, ако ви запозная с всички опорни точки, които ние сме предлагали още през 2013 година, но пък затова вие в архива на телевизия Алфа, като напишете здравеопазване, Пламен Сидеров, може да изгледате обзорен материал във връзка с това, което ние предлагаме от години и, разбира се, продължаваме да предлагаме. Тази тема няма да се промени от телевизия Алфа, от политическа партия Атака, докато тя не стане реалност. Докато тогава националисти не управляват държавата и съответно не се замислят реално дали с здравеопазването трябва да се прави търговия. Ето, това трябва да се промени. И тогава тези абсурди в болниците ще бъдат премахнати. Нека на това да мислят някои хора. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, искам да ви запозная с едно заглавие в следващите минути. То е следното. И отново ще върна лентата малко назад във времето. Шофьор от НСО отнел предимство на кръгово в Пловдив, драги зрители. Четеме в сайта News.bg, да видим заглавието. Шофьор от НСО. Така, шофьор от НСО отнел предимство на кръгово кръстовище в Пловдив. За лекия пътен инцидент съобщават от Националната служба за охрана. Инцидентът е регистриран в град Пловдив около 16 часа вчерашния ден на кръговото кръстовище при Пловдивския панаир. При навлизане в кръстовището автомобилът на НСО удря леко друг автомобил, предприел рязка маневра за заобикаляне внезапно, спрял в едната средна лента на кръстовището, бус автомобилът на службата не е бил със специален режим на движение. Водачът е признал вината си, му е съставен акт за отнемане на предимство. Уважаеми зрители, към днешна дата, т.е. вчера, 3 февруари, към днеска, 4 февруари, това е поредният инцидент, който се случва заради автомобил на НСО. Този път, слава Богу, няма сериозно пострадали, няма жертви при този инцидент, с който участва автомобил на НСО.
Припомням, уважаеми зрители, лидерът на политическа партия Атака на 14 декември 2019 година ясно и категорично заяви своята позиция. Искам НСО да се закрие, написа господин Сидоров в социалната мрежа Facebook. През 2019 година 40 милиона от парите на българските данъкоплатци отиваха за шофьори и охрана на държавните ВИП-ове. За какво се харчат тези милиони, попита Сидоров. Какво прави тази служба, освен да блъска неудобни репортери и да гази деца по улиците? По-добре този излишен харч на 40 милиона да бъде спестен на българите. Хората не са длъжни да плащат за лукса на премиер, президент, шеф на парламент и прочее, защо медиите не говорят за бюджета на държавната охрана. Говорителят на НСО казва, че колата блъснала 14-годишно дете е оборотен дежурен автомобил и не е бил зачислен на охраняемо лице и можел да се вози всеки, който отговарял на закона. Но не казва имената на шофьора. Защо той го крие, пита господин Сидоров във връзка с инцидент, при който, припомням, в средата на месец декември миналата година кола на НСО прегази дете. Чета в медиите, че от президентството са побързали да си измият ръцете, че техен човек не е бил колата. Няма значение имало ли или е нямало пътник. Важното е, че за пореден път охраната на държавните ВИП-ове произведе инцидент, в който тежко пострада български граждани. Тогава, в средата на месец декември, господин Сидоров припомня, пострада дете. Тази служба е ненужна, разхищава държавна пара, гази деца и мачка свободата на словото. Крайно време е да се закрие президентът Радев, под чиято опека е НСО, да го разпусне завинаги. Драги зрители на телевизия Алфа, малко няколко дена след това си позволих да използвам ефира на телевизия Алфа, да напиша коментар във връзка с НСО и тяхната дейност, който в следващите минути ще ви припомня. Националната служба за охрана е наследник на мрачното пето управление на държавна сигурност. При промените през 1989 година едно от основните искания по митингите е било да изчезнат привилегиите на комунистическата номенклатура, като се закрие именно УБО. С промените обаче агенцията мимикрира в нова служба, която постепенно пак започва да обгрижва силните на деня. За сравнение, по време на социализма УБО е охранявало 15 души, 13 членове на политбюро на ЦК на БКП и двама кандидат-членове. Днес автомобилите на НСО обслужват повече от 60 души. Преди 10 ноември само Тодор Живков е имал пилот на кола или ескорт. Днес това се прави за минимум трима – премиер, президент и председателят на Народното събрание. През последните години раздуването на номенклатурата на НСО е невероятно. Така за 2019 година бюджетът и бе огромните 40,5 милиона лева, което е с 3,3 милиона лева повече от 2018 и с близо 10 милиона лева повече от 2015 година. Данъкоплатците всяка година плащат все повече и повече за охрана на властта. Но НСО генерира основно скандали, блъскат хора по улиците и се грижат за това в България свобода на словото да няма. Службата на практика дублира дейността на редица структури в МВР и това я прави паразитна и безсмислена. Крайно време е властта да я закрие и да престане да обгрижва власт имащите. Именно и за това настоява лидерът на партия Атака Волен Сидоров след поредният инцидент, причинен от автомобил на НСО, в който тежко пострада български гражданин. Този път дете. И Сидоров е справедлив. Тези пари трябва да отиват по други направления, а не за обгрижване народните така наречени ВИП-ове. Проблемите са факт, те са реалност. Звеното за охрана наистина не охранява. Първо, НСО забравя, че отдавна не се казва УБО и не може да се държи като господар на пътя, особено когато отива просто на пазар за рокли, какъвто бе, например, скандала с Десислава Радева. Второ, наистина възниква въпроса кой и защо ползва услугите на службата. Ако върнем лентата на времето, ще се сетиме как в зората на демокрацията гардове на НСО гонеха по чорапи кучето Сурко на Иван Костов, разхождаха палето на Ева Соколова и пазаруваха прас лук на Катя Михайлова. Днес никой не иска да свали охраната на президент, премиер и така нататък. Заради сигурността по горните етажи на властта, за която често чуваме, че пък била най-корумпирана, някой трябва да я обгрижва. За сметка на това пък никой дори и не коментира. Не се говори и за парите, които им даваме, а инцидентите, които проистичат от тях, все едно са произвеждани на конвейер. Тази служба е ненужна. Разхищава държавна пара, гази деца и мачка свободата на словото. Крайно време е да се закрие. Президентът Радев, под чиято опека е НСО, да го разпусне завинаги. Това са думите на Волен Сидоров. Безспорно лидерът на българските националисти е прав. Остава да видим и реакцията на самозабравилата се власт. Драги зрители на телевизия Алфа, за финал на моят обзор към днешния ден искам да ви запозная с една до известна степен
Любопитна, мога спокойно да кажа, новина, но тя проистича от изключително сериозен проблем във връзка с коронавируса. Искам да направя една съпоставка, която заимствах от колегите от медията Off News. Денонощен режим, копаене, труд, пот и сълзи. Чудеса от храброст ни обещават родните управляващи при строителството на 13-километровия водопровод, който има няма за 45 дни, трябва да докара вода от до бедстващия Перник. В същото време в Китай не говорят толкова много, но медиите, както световните медии, така и тези в България, се възхищават на това как Китай за по-малко от 10 дни успя да построи цяла нова болница в Ухан. Колеги, да заредим за покритие видеото, за да видят нашите зрители как се строи в Китай. Само за покритие. Това са кадри от Китайската информационна агенция, които са разпространени в международния поток. В рамките на 10 дена те успяха да построят болничното заведение. На 10-я ден тази болница, която виждате в момента, дето се строи в Китай, тя функционира, драги зрители, и може да приеме 1600 болни от новия коронавирус. За тях ще се грижат 2000 души медицински персонал. Така в града вече има две болници. Старата, която през последната седмица бе основно ремонтирана, което се извършва паралелно с строежа на новата, и една изцяло построена от основи, както виждате от кадрите в момента. Припомнят медиите, че новото лечебно заведение има 4 модерно оборудвани крила. Жертвите на коронавируса към този момент са над 360, а регистрираните заразени са близо 17 000, споменават още медиите. Така или иначе Китай го направи, построи болницата за 10 дена. За 10 дена специализираните болници край град Ухан, което е огнище на заразата, бе построена само за 10 дена. Това е втората болница. Та да видим, докато Китай, разбира се, по нищо не може да сравнявам икономическия капацитет и възможностите на Китай с тези на България. Просто това са несравними неща, но те го направиха за 10 дена. Да видим, драги зрители, за 45 дена дали управляващите ще успеят да построят водопровода до Перник. Ще наблюдаваме, ще следиме.